Значи, има... Да, постижимо е. Значи, това, което ние нямахме време да говорим за тия 12 нишки и за тези 12 честотни линии, всяка от тях има 12 субчестотни. И може да се изпита субчестотна линия, т.е. нюанс на това, което говорим, и може да се изпитва някакво ниво на, сега дали ще е мокша, дали ще е някакво състояние, което е пак дълбоко и вътрешно, но може би не е наистина това сублимно състояние. Има, аз скоро даже споделих и на моята любима, има в един от псоновете, псона на Аврора, има едно състояние, което пазителите наричат суно аке. И те казват, това е състояние, в което човек изпитва тази омни любов и такъв тип екстаз, в който едновременно се преживяват множество кристик емоции, но те не ти тежат и не ти пречат да съществуваш и да взимаш решения. Просто има едно усещане, което е ненатрапчиво. Защото, нали, знаете, когато си в някакъв супер екстаз, ти си не можеш да мислиш за друго и си потънал в този екстаз. А в суно аке ти не си потънал, но той присъства. И ти можеш после да го огледаш, можеш после да извадиш какво всъщност изпитваш. И то е една такава мощна амалгама от красиви емоции, красиви състояния, които се усещат. Когато нямаме представа, но има, ако медитираме върху това, ако се фокусираме върху това, със сигурност ще ни се отвори вратичка, която ще ни посочи нюанс. Така мисля, че е хубаво. Опитайте. И аз съм опитвал. Има, различно е. В това има едно излъчване, което не е ориентирано към някого конкретно. И едновременно ориентирано към всички. Защото то затвърждава единството и цялостността. Такъв тип присъствие, излъчване и вибрация. Това са нюанси, които са ключови. Вие виждате, когато говорим и за цветове. Синьото, пето измерение. Пето измерение е един тип синьо. След това имаме по-друго синьо с едни нюанси, с едни преливания, едни тонове. Както добрите художници, като му кажеш синьо, и той те гледа, какъв тип синьо, кажи по-конкретно, защото има нюанси. По същия начин и в духовната работа и в този тип разбиране има нюанси, има неща, така че да, въпросът е хубав. Има, според мен, стъпалца и нюансиране и аспекти на тази любов могат да бъдат усетени. Малко повече време отделям на тази презентация. Мисля, че е полезно, мисля, че е ценно. И искам сега да направим нещо, което за мен е много важно, да го преживеем заедно, индивидуално всеки от вас. Кога не сме изпитвали, не сме действали с нагласа на любов? Вчера говорихме повече за нагласите. Любовта е ключовата нагласа в създаването и в отиването в пътеката на развитието. И пак казвам, спомнете си, нагласата е филтър, който позволява да тече към вас. Кристик нагласата е филтър, който позволява да тече към вас. Антикристик нагласата, антихристовата, осъждащата, отричащата нагласа е тази, която създава блокажите. И сега, нека всеки един от вас, мислено, тихо, без да споделя, да си спомни една неприятна ситуация, в която смятате и си спомняте и направо си знаете, че сте реагирали крайно, отричащо, грубо, осъждащо. Спомнете си такава нагласа. Даже вземете нещо, което не е, както казах вчера, примера, не е да извикате на някой, от който ви засяка на пътя. Спомнете си за някое нещо, което се е случило, нещо, което е значимо за вас. Било с близък роднина, било с бивш партньор или настоящ партньор. Нещо, което обаче
е останало и като че ли си седи като една грешка и нещо, което е било част от пътя ви тогава. Избрахте ли този момент в живота си? Изберете го. Значи спомнете си я, тая нагласа. И какво се е случило с нас? Аз също, да кажем, мисля за такъв момент в момента. Не да кажем и аз мисля за такъв момент. За такава ситуация. Когато не сме използвали нагласата на любовта. Най-общо. Виждате, когато говорим за любов, може да са много различни видове. И сега опитайте се да си спомните какво сте си помислили за дадения човек. Така, ако е нещо, което ви е значимо, ще си спомните и какво сте му казали, точните думи. Затворете очи, направо ви предлагам, за да ви върна в този момент. Спомнете си какво сте казали, как сте се почувствали, какво е било чувството, което сте изпитали и какво е действието, което сте извършили. Може да е дума, може да е удар, може да е прибързано приключване на връзка и така нататък. Добре. Спомнете си сега каква нагласа сте имали в тази ситуация. Намерете я. Защо сте реагирали така? Какво сте избрали, което отрича човека и според вас? Защо правите това, което правите? Защо казвате грубата дума или имате тези мисли, които не водят до нищо добро в случая? Назовете си я на ум тази нагласа. Дали е егоизъм, дали е самодоволство. Вие назовете. Сега опитайте се да смените тази нагласа. Започнете с промяната на нагласата. Пак сте в същата ситуация. Знаете какво се е случило, когато сте изпитали тия чувства и думи, сте казали тези думи, сте направили тези действия. Сега променете нагласата, вашето състояние, с нагласата на любовта. Обаче така я направете, че да балансирате. Изберете любовта да бъде нагласата в тази ситуация. Как подхождате към човека? Отнасяте ли се с приемане за това, че той е стигнал до някакво ниво на развитие? Уважавате ли избора му? Уважавате не означава съгласявате ли се. Уважавам правото ти да тръгнеш срещу мен, не се съгласявам да ме удариш, не съм съгласен да допусна да бъда ударен от теб. Тоест, това не означава да не реагирате и да обръщате бузата. Не е казано да се обръща бузата, имайте го предвид. Сменете нагласата си тази на любовта. И сега визуализирайте себе си в тези години, по това време, в същата тази ситуация, с новата нагласа на любов. Тази балансирана любов, центрирана любов. Може би трябва да е твърда любов в случая. Ако е трудната ситуация, обикновено се нуждае от твърда любов. Визуализирайте го. Изпитвате тази нагласа. Проследете какви мисли минават и засядат в ума ви. Има ли разбиране за вас към него? Има ли разбиране за вас към себе си? Не се осъждайте, че сте реагирали по дадения начин.
Осъждането е отричане на растежа, отричане на всеединството, на закона за единството. С този акъл, с тази нагласа, тези последствия. Нова нагласа, нови мисли. Какви думи? Формулирайте думите, които казвате на този човек. И ги кажете на ум. Ако усещате свитост, кажете си да се отпуснете. Вътрешно си простете, ако се осъждате за тази ситуация. Всички правим грешки. Всички творим неща, за които после съжаляваме, но трябва да поемем отговорност. Усетете какво изпитвате в този момент, какво е чувството, което изпитвате надълбоко. Олеква ли ви? Може дори да визуализирате и отговора от този човек. И какво правите в крайна сметка? Как реагирате? Ако се разделяте, пак може да се разделите, но по друг начин. Ако сте реагирал грубо, любовта може да ви настрои да не реагирате грубо. Усетете действието, което извършвате с тази нова нагласа. И имайте предвид, че винаги може да правите подобен тип прости визуализации и упражнения, с които се връщате в миналите си моменти, в които смятате, че сте реагирал от по-нисшо ниво, че сте бил воден от друг тип нагласи. И когато направите тази промяна, знаете, че вие работите с нещо, което реално съществува. Живо. Миналото и бъдещето е винаги с нас. Вие усвоявате урок и не носите товара. И това, което се случва, е нещо магическо, защото когато вършите това, то ще промени нагласата от срещния човек. Ще има едно освобождаване. Ако имало омраза, не дай си Боже, или ако имало злопаметност, ще олекне. Най-вероятно. Ако искате, можете да се обадите на този човек после. Всички имаме подобни моменти. Малки и големи. И с това ще приключа за тази презентация. Помислете върху това. Ние говорихме за това какво се случва, каква е реалността. Ние говорихме за лампичките. Всичко е статично. Множество лампички, които се включват и изключват. Масата, проектора, вашето присъствие. Комбинация от нули и единици в една холограма. Единственото, което има смисъл, силата, която ни извежда извън холограмата и през холограмата отвътре навън, е любовта. И в нейното пълно навлизане, постепенно, тя отваря себе си за нас, когато ние работим с нея. Не я подценявайте. Тя е подхвърлена, изговаряна, предъвквана в нашето общество, но не и дълбоко осмислена. Единствената реалност.
взаимодействието си с източника във всеки един момент. И отношението, което имате е разпознавате. Изпитвам любов. И така, да направим малка пауза.